Въпреки огромната болка и споменът за трагичния инцидент, животът в Хитрино се нормализира. Това каза заместник кметът на община Хитрино Ахмед Ахмед. Всеки в един момент всеки го е грабнал живота. Живота ни чака. И именно поради тази причина всеки продължава напред, колкото и на всяка годишна да ни е тежко. Продължават и дейностите по възстановяване на селото. Приключихме с възстановяването на къщите с частните домове и пристъпихме към възстановяване на инфраструктурата и на общинските сгради. Три години след това Хитрино все още е една голяма строителна площадка, която живот и здраве в рамките на следващата година. Вече Хитрино трябва да е придобил новия си облик и да е куклата, която всички чакаме да видим. Заместник кметът Ахмед Ахмед допълни, че за момента нямат проблеми по изпълнението на проектите.